Господи мой, преклони ухото си към вопъла мой, защото сърцето ми се разкъса. Душата моя ме боли. Господи мой, преклони ухото си към вопъла мой, защото сърцето ми се разкъса. Душата моя ме боли. Не мога без тебе, не мога да живея на този свят. Животът мой се превръща в ужасен ад. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Господи мой, погледни с очите си и виж живота ми, че страдам аз. Светът ме завлече и ставам сламка в море. Господи мой, погледни с очите си и виж в живота ми, че страдам аз. Светът ме завлече и ставам сламка в море. Не мога без тебе, не мога да живея на този свят. Живот мой се превръща в ужасен ад. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Прободената ти ръка протегни ти към мен, с твоята кръв ме пораси. За мен ти пострада, с любов към мен, моля те да не умра. Прободената ти ръка протегни ти към мен, с твоята кръв ме пораси. За мен ти пострада, с любов към мен, моля те да не умра. Не мога без тебе, не мога да живея на този свят. Животът мой се превръща в ужасен ад. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Чуй ме, избави ме ти. Искам с теб да живея и с теб да умра. Сега казвайте ми първо дали сте съгласни с случите граждански брак? Да. Съгласни сте? Щом сте съгласни, да възпишете. Да. Кой ме чувства, че сте съгласни? Да. Тук да. Хайде първо ще ви първо. Това беше. Вече сте законни съпруг и съпруга. Честито. Заповядай документите да го пазиш. И чакай. Честито и на вас. Чакай, той ще оставя, защото пък не съм го оставила.
Камерата отвън, колкото искате се снимайте. Но то бъде. За ритуална те не искат. То беше заето всичко. Заповядайте, всичко добро ви пожелавам. От тук нататък вече може да се веселите, да се снимате колкото искате. Живееш ти в този свят, живота ти е пълен на мисли си, че си щастлив сега, но това е заблуда. Мисли си, че си щастлив сега, но това е заблуда. Живееш ти в този свят, живота ти е пълен над мисли си, че си щастлив сега, но това е заблуда. Мисли си, че си щастлив сега, но това е заблуда. Ех, те няма царството му, без Исус, без смисъл ти вървиш и не можеш пътя устоиш. Без Исус не си щастлив. Ех, те няма царството му, без Исус, без смисъл ти вървиш и не можеш пътя устоиш. Без Исус не си щастлив. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. Ела при Христа, Той протяга към теб ръка. Спри сега при кръста, кръвта му за теб още тече. Не му отказвай, обича те, застани на колене. Не му отказвай, обича те.
Понякога ние, майките, родителите, се месим в живота на младите. Когато стане въпрос за женитба, ние почваме да избираме сватови, ние почваме да избираме булки, ние почваме да избираме жизови, ние почваме да избираме неща в нашия живот. Когато точно в този момент бащата или майката или зета ли, жената ли, какво ще се каже, искам този човек, наистина ми чувствам от вътрешно желание, че този човек ми е определено от Господа за жена. Обаче ние почваме да казваме, аз знам от кой женските тези хора, няма да отидеш там, няма да вземеш това. И точно този момент ние препятстваме на Божията воля, без да искаме. Верни братя и сестри, забележете точно този момент. Ние избираме, а ние точно този момент отхвърляме Божият избор и предлагаме нашия. Обаче не е така, защото ние трябва да кажем като вярващи или като светски хора, да кажем Господ ще каже, Господ ще избере, Господ това или онова ще направи. Но очакваме наистина Господа. Нека Бог да ни помогне и благославя. Понякога беше така, когато ние си месим в живота на младите, ние виждаме резултата как става. И ще бъде една наистина семейна катастрофа. Любезни братя и сестри, и чудим си понякога защо така става, защо става така и защото не сме призовали, не сме поканили, не сме спомнили да кажем Господи Боже, вземи това мило семейство в Твоята ръка. Нека Бог да помогне на всички нас, за да можем и ние да не ставим някакво препятствие на нашите деца. Любезни братя и сестри, много често ние виждаме, ние правим, както казах, избора. Но нека да се обърнем внимание на Словото на Бога. Вижте точно този момент. Кой избира, кой създава, кой нещо прави. И Господ Бог каза, не е добре човек да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. И 22 стих във 2 глава казва, и Господ Бог създаде жената от реброто, което взе от човека и я заведе при човека, а човекът каза, тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото беше взет от мъжа. Защо? Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жената си и те да бъдат една плът. Нека Бог да ни помогне. Понякога, любезни братя и сестри, ние четем Словото Божие и виждаме нещата как е отразено от Божията воля. Ние виждаме точно този момент как е описано, че не е добре човек да остане сам. Вие знаете, когато наистина сте сами, вие сте огорчавани в този свят. Вие почват по някак си да казвате, ах, защо или онова. Но ние виждаме, че Бог създаде човека. Някога ще имаше едно грешно поучение в училище в моето време, защото казваха, че наистина ние сме породени от маймуна. Обаче ние виждаме, любезни братя и сестри, че Божията книга, който учи днеска, че не е добре човек да остане сам. Бог ще му създаде подходящата приятелка или тази жена ще бъде помощник на мъжа си. Нека точно в този момент, ако ние определим точно в този момент, какво е помощник? Вижте, помощник, значи точно в този момент, заедно едно семейство, наистина, те да бъдат съединени, както църквата си. И после казва, че наистина жената нека да бъде подчинена на своя мъж.
Нека да обича своят мъж, защото по последно време виждаме жени, никой не знае кой жена е, кой мъж е, всички са разпръснати и не се знаят жените, не се знаят мъжете. Ето това е един пълен провал. Любезни братя и сестри, точно този момент Господ казва точно този момент, че наистина Господ създаде жената от реброто. Вижте точно този момент. Не взе пръст, не взе някакво друго нещо, но приспива Адам и Ева. Адам. И точно този момент взима от реброто на мъжа. Взима от реброто и точно този момент създава и жената. И когато духна и наистина стана жена, вече стана жива душа. Любезни братя и сестри, забележете този момент преди да създаде. Словото Божие ни казва, че Адам не можа да намери подходящ приятел между животните. Но когато Бог е взе под ръка жената и завежда го там при подходяща приятел. Няма подходящ. И когато ти на очите си погледаш на Бог, че наистина довежда една прекрасна Ева. Любезни братя и сестри, тогава той стана и извика: точно такава приятелка ми трябва. Ние виждаме точно този. Имаше радост, възкликна от радост, каза: точно такава приятелка ми трябва. Точно такъв подходящ другар ми трябва. И точно този момент, че наистина ние виждаме, че сам Бог се възрадва, когато наистина видя всичко това, че Адам не беше отчаян, но той наистина разбра, че има подходящ приятел. Нека Бог да ни помогне. Както Словото Божие казва апостол Павел, нека жената с пълно подчинение да уважава своят съпруг. Любезни братя и сестри, не е ли точно този кога жената или кога мъжът ще обича своята жена или мъж? Любезни братя и сестри, забележете, че Словото Божие ни казва, че ако има мир, когато има едно сърце мир, когато има едно семейство мир, наистина мирът съединява мъжа, мирът съединява жената и точно този момент този мир, Божественият мир, опазва сърцата ни да не съгрешат. Вижте точно този момент, че наистина и когато има едно семейство мир, когато има си едно семейство разбирателство,